Предложиха ми пост и приех! О, така ли? Да, вчера бях вербуван. От свръхсекретна агенция и под прикритие ще спася света. Ще вършиш шпионаж? А, да, бейби! Групак е голям! С чаджи и оръжия и супер коли! Пълен пакет! Страшно! Вярно ли ще спасиш света? Да, да, ще го спася. Лука! Какао! Пападам? Хе-хе.